завърши първият етап от правенето на заглушител по поръчка. Как започва всеки един от тях? С ето такъв прът, който е плътен, отрязва се по размер, спрямо изискванията, закача се на машината, както виждате, така че да бъде калиброван. И като започнем от най-малкото средло, се пробива целия, така че да може после да направим разбитие и се движим по ред, докато стигнем до най-голямото средло. Така че виждате, това е част от материала. И само да ви покажа колко има само от един заглушител. Погледнете, това всичкото е само от един заглушител. Материал, който се стържи, така че следващия път не ме питайте колко пари струва. Струват доста пари, за да може да бъде от едно цяло желязо и да бъдат достатъчно стабилни. Ето го и готовия резултат. Някои от вас вече го знаят. Вътре е с чашки. Резултатът е доста добър, доста сполучлив и сега се прави друг, който е за друго. Ще видите после. Ето, външната част е готова. Доста по-лекичка. Има още да изтънявам. Но крайният резултат тепърва предстои.